Здравейте! Вие сте с неделната част на седмичното обзорно технологично предаване Update в ефира на Bloomberg TV България. Днес ни гостува Иван Манев, който е основател на Wordio, българско мобилно приложение за изучаване на чужди езици. Компанията определено има добри новини, с които да ни сподели, но преди това ще обърнем внимание на една друга тема. Какво отличава TikTok от Facebook, Instagram, Snap и Twitter и може ли нещо ново интересно да измести платформата? Вижте повече в следващия коментар на Bloomberg. Юджин, какво според теб е специално в TikTok? Какво я отличава от Facebook, Instagram, Snap и Twitter? Любопитно е, че за разлика от повечето социални приложения, TikTok не разчита на връзки между хората, за да персонализира стената ви. Вместо това, ви наблюдава, докато гледате видеа в него и се опитва да разбере вашите вкусове по поведението ви. Това е основната разлика от западните социални приложения, които обикновено искат да последвате и да се сприятелявате с определен брой хора от самото начало, още преди да стигнете до стената си. Мисля, че иновативното качество на TikTok е, че осъзнаха, че хората желаят съдържание, което да им е интересно. Наричам това графика на интереса. Те са решили, че е по-лесно направо да се опитат да разберат какво ви интересува, вместо да гадаят, съдейки по хората, които следвате. Въпросът е дали магичният успех на TikTok ще продължи. Дали нещо друго, ново, блестящо ще го измести или Instagram или някой друг добре финансиран конкурент ще успее да открадне инерцията му? Какво мислите? Мисля, че западните социални медии биха се затруднили да копират магията на TikTok. Отчасти защото има фундаментална разлика в дизайна, която споменах, но и защото имат доста елементи в стените си, съревноваващи се за вниманието на потребителя. TikTok изцяло подготвя стената си с цел да развлича потребителите си. Според мен, предизвикателството за TikTok ще бъде дали може да продължи да разширява таргет групата си. В момента, мнозинството потребители на приложението са по-млади. И макар това да е добре, мисля, че целят да привлекат по-възрастни групи. И това ще е предизвикателство, защото значи, че трябва да разнообразяват своето съдържание. Тази седмица българският стартъп Wordio обяви, че е в процес на набиране на капитал, а междувременно е създал свое дружество в Съединените щати, което влиза в ролята на компания майка на българското звено. Освен това, компанията се насочва към нови пазари и работи по още очаквани и от потребителите, и от инвеститорите функции. Повече за това разказва основателят на Wordio Иван Манев. Здравей, изключително благодаря, че прие поканата да гостуваш в апдейт, било той от разстояние предвид корона кризата. Да, здравей, здравейте и на вашата публика, на вашите зрители. Напоследък имаше доста сериозни новини и много добри заявки от Wordio за това, че компанията се развива добре, че привлича инвеститори и то по цял свят. Нека да започнем наистина с новините за набирането на капитал. На какъв етап сте там? Ами в момента правиме така наречения seed round и набираме $450,000. Като пуснахме такава кампания в една платформа в щатите, която дава възможност на обикновени хора да инвестират тяхни пенсионни спестявания. Малко по-различна е там системата, отколкото при нас. При нас
тези допълнителни пенсионни фондове, които спестяваме, нали, който има желание, се управляват от такива пенсионни фондове, докато в щатите всеки един човек има право да управлява къде да бъдат инвестирани тези му пари. Пак има някакви законови изисквания. Въпросът е, че ние се влиснахме на такава платформа, в която от другата страна седят хора, които имат възможност и права да инвестират своите пенсионни средства в, естествено, всеки гледа по-голяма печалба да направи. Винаги по-големите печалби са свързани с по-голям риск. А стартъп компаниите знаем, че принципно са рискови компании, рисково инвестирането в тях, но пък когато се намери подходяща компания и тя успее и екипа зад нея успее да изкара тази компания напред, пък маржовите и печалбите, които инвеститорите реализират, са също така доста добри. В скорошното съобщение, което изпратихте до медиите, се посочва, че в началото сте имали известни проблеми с набирането на капитал в Източна Европа и затова сте се насочили към щатите. На какво отдаваш тези бариери, които виждаме в нашия регион? Ами аз с много инвеститори съм разговарял тук в България, и фондове, и бизнес ангели и така нататък. Страхотно е, че ги има, страхотно е, че се развива екосистемата, която е за въобще инвеститори и стартъпи, че се развива в България, в Източна Европа. И София, между другото, е едно така доста добро място и познато, и средата е доста подходяща, но както пише по дебелите книги, всеки стартъп трябва да се намери инвеститорите, които ще повярват в неговата идея, в неговия стартъп. И тук при нас се разбинаха малко нещата. От гледна точка на това, че ние предлагаме нещо малко по-различно, по-ново, трябва да се има в предвид, че от България към момента няма скалирал B2C бизнес на Global Market. И това е също нещо, което възпира инвеститорите, защото всеки един инвеститор, той не иска само просто да инвестира в един стартъп, той иска да колкото може да допренесе за развитието на този стартъп, т.е. всеки един инвеститор е мотивиран това нещо да го направи. И когато те не са подготвени в бизнеса, в който ти правиш, е съвсем нормално те да изпитват така, да имат някакви бариери, преди да се доверят, нали, да направят такава инвестиция, която от една страна не познават, от друга страна не познават бизнес модела, а от друга страна няма как да помогнат на този стартъп, какъвто и да е начин. Мога да дам много прост пример. Нали, ако ти си един строителен предприемач и аз дойде и кажа, имам страхотно петно в центъра на София, ти веднага скачаш и инвестираш, защото знаеш, че това е нещо, което ти го разбираш и знаеш, че ще спечелиш. Същевременно ти си отново същия строителен предприемач и аз идвам ти казвам, бе, аз правя едно страхотно приложение за учене на езици и, нали, човек сега в крайна сметка, това не е неговия бизнес. Няма как да помогне, не го разбира. Да, може да звучи страхотно, но нещата са малко по-така. Това значи ли, че в нашия регион и изобщо в Европа има по-малък риск апетит у инвеститорите в сравнение с тези в Съединените щати? Конкуренцията в Съединените щати на стартъпи е доста по-голяма и там вече има стартъпи подобни на нашите, които са скалирали, има инвеститори, които са инвестирали, респективно тези инвеститори познават този бизнес, могат да му помогнат, могат да открият много лесно интересните неща, които ние правиме, нали, те да ги локализират веднага и кажат, опа, тук има нещо, което си заслужава да инвестираме. Нали, това говорим вече за професионалните инвеститори. И това е, нали, нещо, което щатите е предимство. Докато тук в Европа въобще в сферата на образованието нещата случват малко по-трудно. Има и нещо друго, защото когато говорим за стартъп в сферата на образование, там нещата не се случват толкова бързо, като, да кажем, един Facebook или един Uber или нещо от този сорт. Крайна сметка, нали, както имаше един вице, бе, то това е за работа, не ми го хвали. Нали, и ние
правиме нещо, което е за учене и сега не е едно от най-любимите неща, които хората правят, нали, в свободното си време, но пък нашата цел е наистина да помагаме на хората да развиват своите умения и съответно стават по-конкурентно способни и така. Добре, този инвестиционен интерес в щатите ли е причината да създадете дружество там? Ами, аз не споменах, че ние се регистрирахме на една платформа там, такава тип краудфандинг, само че тя е секвити, т.е. всеки един от инвеститорите получава някакъв дял в компанията. Това нещо може да се случи само в американска компания. Тоест, за да участваме в тая платформа, за да се опитаме да набираме средства по този начин, за това ниво, защото на следващ етап ние вече ще търсим професионални инвеститори за серия А, серия Б и така нататък. Ще търсим професионални инвеститори, но пък съответно, ако много хора ни повярват, което целиме в тази платформа да направим и инвестират в нас, това ще е страхотно верифициране на идеята пред нашите инвеститори, нали, при положение, че сме събрали 500 000 долара от 10-15 човека и явно, че има нещо интересно тук и си заслужава да се обърне по-сериозно внимание. Добре, в България кой ви протегна ръка? От България на първо място ни протегнаха ръка от Innovation Capital, от които взехме нашата най-първа акселераторска инвестиция, която ние спечелихме юли месец миналата година. Той е също спомогнато от фонда на фондовете, т.е. те в партньорство с Innovation Capital. Де факто ние достъпваме и европейски средства, които ни дават възможност да развиваме нашия стартъп. И Innovation Capital бяха първите, които ни подадоха ръка. След това намерих двама бизнес ангели. Това са един човек го познавах от доста време и просто той реши да се довери, познавайки ме мене, знаеки какви са моите възможности за изграждане на екип и така нататък. Другия човек се запознахме случайно на едно от все още незатворените бизнес събития, който така прояви интерес и той също реши да инвестира. Но пак казвам, ние с този човек поддържаме връзка повече от една година. Това бяха дълги разговори. Въобще той така да ни се довери. Нали, пак от него е доста време. Да, от не доста време. И така, но пък нали, това пък сега ни помага, тъй като това е допълнително, пак казвам, нали, верифициране на нашата идея. Едно е да нямаш никаква инвестиция, да ходиш да обясняваш какви чудеса си измислил и създадил. Съвсем друго е, когато вече има няколко външни инвеститори, които също са повярвали на идеята, повярвали са на екипа, че може да реализира и да направи нещо интересно. Пандемията ви повлия по доста благоприятен начин. Вие сте от компаниите, които определено спечелиха от тази здравна криза. Наскоро разкрихте, че през последното 3 месечи на миналата година сте удвоили броя на потребителите. През първото 3 месечи на тази година пък сте ги удвоили отново. Очаквате ли този темп на растеж да се запази, ако говорим наистина за този показател за брой нови потребители? Ами това е много относително. Да, било добре да го успеем да го запазим, но бих казал, че това нещо да се случи не беше виновна само инвестицията, която направих в нас тези инвеститори, които към момента са привлечени и са част от проекта. Имахме едно много успешно партньорство с Viber, което партньорство с Viber всъщност също така доста спомогна за този бърз растеж, нали, който ние реализирахме. И в общи линии, да, надяваме се да продължаваме да поддържаме този темп, но то е ясно, че не можем на всеки 3 месеца да се удвояваме. Нали? Това е супер екстремно. Не е невъзможно, теоретично, но пак казвам, ще има един момент, в който тая крива ще почне да намалява и то е нормално.
Нали, едно е да привличаш 50 хиляди, а друго е да трябва да привличеш още 500 хиляди, нали, което... Предвид да. Този главоломен растеж, усетихте ли някакви болки на растежа в този период? Ами да. Какви? Определено имахме проблеми с скалирането, чисто технически. Няколко пъти сривахме няколко сервера и се наложи да минаваме на по-високи планове, на по-високи планове, с цел да можем да устискаме на повишение интереси, на повишение трафик. Нещо, което осъзнахме, и то може би още на време, в момента бекенд системата ни издържа и няма проблеми за този трафик, който генерираме, и дори да го удвоиме още два пъти, пак няма да имаме проблеми. Но ние в момента кодиме изцяло нова бекенд система, която да ни даде възможност вече за от една страна за голямо мащабиране, от друга страна искаме много нови фичери да вкараме, които сегашната ни бекенд система, ако почнем да ги добавяме тези неща, вече тотално ще се сриди. И така е в момента, може би поделяме от порядъка на 100 до 120 часа седмично в кодене изцяло, тъй като подмяната на бекенд системата води със себе си до подмяна и изцяло пренаписване на апа. Така или иначе пренаписваме и апа, решихме да апдейтнем и дизайна и в общи линии така след 2 до 3 месеца ще излезем с нещо много страхотно на пазара. Ще имаме добавени вече тези фичери, за които и инвеститорите искаха да изтеглиме по-рано. Кои са те, ако не е тайна? Пореда една скоба. Ами първото нещо, което ще добавим, е премиум контент, който ще се състои в строго специализирани флаш карти, които ще бъдат едноезични, т.е. няма да се чува думата и превода, както е сега в момента, ще се чува думата и нейното пояснение, описание на думата, т.е. с други думи да преразкажеме каква е думата и съответно изречение, в което думата се използва. Това определено ще е за хора, които са над средно ниво, но ние имаме и обратна връзка от потребителите, че те искат да правиме такива неща. Нали, това е една от причините да добавяме този премиум контент. Премиум контента ще е на един следващ етап. В момента водиме преговори, имахме срещи с Amazon и с Google, свързани с това да станем тяхни представители за продажба на аудиокниги и подкасти. Като идеята е тези аудиокниги, подкасти, ние да ги комплектоваме отново с тестета карти. Така че взимаш тази аудиокнига, ние в нея ще бъдем извадили примерно, да кажем, твоето ниво е B2. Ние ще бъдем извадили всички думи, които са B2 от тази книга и ще ги имаш като флаш карти веднъж преведени. От друга страна, можеш да ги слушаш в самата аудиокнига, самите карти. Тоест идеята ни е не само да представим аудиокниги като стандартните Storytel и така нататък приложения, а ние да извадим части от тези книги и да превърнем на флаш карти, които потребители да може да използва. И третото нещо, което искаме да вкараме, което е супер революционно, то няма да стане сега веднага в тези 3 месеца, но бекенда вече ще ни го позволява това нещо, е да вкараме изцяло hands-free преживяване на потребителя, т.е. да можеш с гласова команда да пуснеш приложението и директно с гласова команда да стартираш тестване на твоите познания, което самото приложение ще ти задава въпроси с аудиозвук и ти ще отговаряш директно на тях, което, нали, от гледна точка това, което ние целиме да пестиме на хората времето да учат, докато правят нещо друго. Представи си, примерно, шофираш до работа, задръстване си. Това е перфектно, без да пипаш телефона, да можеш да комуникираш с него и съответно да подобрява на своите познания по езика, който учиш.
А вече имате ли сключени партньорства с Amazon и Google или те първо предстои да сключите? То ще си или с единия, или с другия. В смисъл, те в общи линии им се препокриват съдържанието. Въпросът е да намерим допирни точки и да ни разрешат, нали, това нещо, да можем да го предлагаме. А добре, на къде предстои да направи компанията експанзия, ако говорим за нови пазари? Ами, нашите идеи са глобално покритие. С те 34 езика, в които предлага приложението, ние покриваме 90% от говорящо население на света. Така че, да, тръгнахме Русия, Украина, тъй като Viber ни даде подходяща почва там, но неминуемо нашите погледи са на глобално ниво. А за сега кой е най-големият ви пазар? Ами към момента най-много потребители имаме в България, следвани от Украина, Русия, Гърция, Унгария и така. Но имаме, всъщност към момента имаме сваляне на приложението от над 170 държави. Мислили ли сте за вариант, в който един ден евентуално може да продадете компанията, ако тя се развива достатъчно добре и, разбира се, има интерес от голям инвеститор? Ами това е целта на всеки един стартъп, рано или късно да направи така наречения екзит. Екзитите са възможности. Едното е листване на фондова борса, така нареченото IPO, или другото е някой голям да ни купи, защото нещо много интересно правиме и случваме. А пък ние натам сме се насочили, правиме интересни неща, имаме Data Scientist в екипа и въобще работиме много в тая насока, като идеята ни въобще е да доставяме един индивидуален учебен план на всеки един потребител, и имаме вече такива модели, които ни показват, че това нещо можем да го случиме. Тоест, още на първата седмица ние ще знаем какви са проблемните точки на всеки един потребител, респективно да му предложим на този потребител съдържание за учене, което наистина ще му носи на стойност и прогрес в много обозримо бъдеще. Което означава, че приложението ни ще стане индивидуално за всеки един потребител. Твоето приложение ще ти предлага на тебе едно, на мен ще предлага друго. Това е нещо, което включваме така наречения изкуствен интелект, нали, който ще ни помага да правим тези сегментации, да добиваме така информация за потребители. Другото интересно, което правиме в тази връзка, е, че ние не събираме никакви данни за потребителя. Тоест, ние не знаем мъж ли е, жена ли е, на колко години е, и това не ни вълнува, за да можем да придобиваме тези познания за потребителите, без да събираме така наречената чувствителна информация за тях. Което е страхотно. За финал ми се иска да се върнем към идеята за екосистемата в България и изобщо как се развиват стартъпите у нас. Ако можеш да дадеш съвет на предстоящото българско правителство как да подкрепи стартъпите в страната, какъв ще е той? Съвет, аз много кратко ще го кажа. Има една организация, която се казва BESCO, която нейната цел е наистина да помага на правителството да създава по-благоприятна среда за развитие на стартъп средите. Това, което ще кажа на българското правителство, е да слушат BESCO. Имат страхотни идеи, страхотни неща. Много често се допитват, аз съм член на тази организация, много често се допитват до нас за неща, защото да тръгнем да говорим, ако трябва да почна да изреждам нещата, които съм чел и съм виждал в BESCO като идеи, като предложения, няма да не стигне поне още 1-2 часа да си говорим по тая тема, тъй като нещата са много. Съвета ми кратко, точно и ясно, новото правителство да слуша BESCO. Чудесно, много благодаря и пожелавам успех на Уърдио. Благодаря и аз, и успех на вашите зрители. Вчера ви разказахме за първото онлайн събитие на Apple за 2021 година. Междувременно се появи информация, че компанията ще разработи и часовник за екстремни спортове. Вижте повече по темата във видеото.
Apple ще разработва часовник за екстремни спортове. Компанията е обсъждала пускането на устойчива версия на своя Apple Watch, според запознати с плановете. Новият продукт би имал допълнителна защита срещу удари и може да има гумирано външно покритие. Часовникът може да бъде представен по-късно тази година. Apple имаше 40% дял на пазара на умни часовници през 2020 година. С това слагаме край на апдейт за днес. Следващите два уикенда може да гледате повторение на предаването, тъй като се отдаваме на кратка почивка за празниците. Междувременно следете по-важните новини от света на технологиите в нашата Facebook страница и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg.